Empire Scouting Network, scouting platform, football highlights specialist and data analyst. Specialist. Radara Bay. Пред него, веднага обаче с Маркиньос. Еланге влиза до Маркиньос. Индивидуални действия на бразилеца. Реда Рабей. Шут на Реда Рабей. 3-0 за Ботев Пловдив. 68 минута. Хубаво изпълнение от Рабей отново се завърна от дясно. Рабей, това е за Бразилия. 2-2. Сега пък грешка се предразиграването за Лудогорец. Доминик Янко, възможност за неделя! Радара Bay. Professional highlights. Успя да се обърне бразилеца и да види включването на Рабей. Замахване, смени още веднъж посоката. Реда Рабей и градата тук спасява Лудогорец. После и неделя сте точно. Минус от него. Сезона Рабей, доста остро Рабей, вече в наказателното поле. Продължават неговите фитове, връща топката, тлага е Делев, който не можа да нанесе акцента. Шанс за Токо. Защото срещата. Токо. Реда Рабей. Лична работа на Реда Рабей. Radara Bay. Professional highlights. Рей освободи пространство за пакването. Георги Йонов заслужава. Реда Рабей. Някак си се справи с преста на съперника. Рабей. Мартин с още един опит за Ботев. Завършва в ръцете на Каклина. Подаване на Филип Филипов към Манчев. Днешния ден. Доколком комфортно да върне топката към Георги Аргилашки. Родриго Вилева беше на друго мнение обаче. Взаимодействие между жълто-черните футболисти. Пак на те е изведена добра позиция. Само Особен резултат. Дълга топка отново за Маркиньос. на линия
самият Реда Рабей. Пак получи топката Рабей и стреля. Тя остава в негово притежание. Реда Рабей. Professional highlights. Може да действа и за нападателя общо, на всяка една от позициите в калфата линия, той може да оперира до съвършено. О, това е много сериозно. Срещата разделение с даден резултат. До този момент Мартин си върна обратно решение си да те са малко толкова регулиран. Като се финиши по пари на стаж. Интелигент. Няма нарушение, Ботев успява да отнеме топката и не своя рез пропитат. Другия фланг ще бъде върнат от ясно. Това бе достатъчно рисковано, за да се стигне до ето този, в който ще ми жълтата. Така това е от ясно. Този път солидна работа от всички Рабей. Много бързо бъркало в разиграването и изнасянето на топката. Маркиниус ще стигне и до позиция от Реда Рабей. Professional highlights. Empire Scouting Network.